Йоан, Андрей и Ераклемон и Теофил били родом от град Оксиринкс. Родителите им били благочестиви християни. От малки ги възпитали във вярата. Те се упражнявали в четене на душеполезни книги. Пожелали да водят богоугоден живот и се отдалечили в Тиваитската пустиня, която била любимо място в Египет на древните пустинници. Там срещнали един старец-пустинник, който ги научил на монашески живот. Живеели с него 1 година. Той починал и те останали на същото място. Подвизавали се 60 години. Живеели в молитва и строг пост. Хранили се с диви плодове. През седмицата се разделяли. Всеки пребивавал в уединена молитва в околните планини и пещери. В събота и неделя се събирали за обща молитва, причестявали се. Така завършили подвижническия си живот в мир. Един тиваитски подвижник, който лично ги познавал, написал за тях това. Малко се знае за подвижническия им живот. Даже не се упоменава времето, когато са живели. Най-вероятно това е било през IV век, когато подвижничеството в египетската пустиня процъфтявало.